Здравейте на всички, аз съм NoTanks и добре дошли в поредната доза NoTanks тества. Днеска на шини се пренасяме в Естония с този интересен пакет, който ми изпрати Бързака БГ. Огромни благодарности на машинката. Аз от доста време не съм се забърквал с някакви вкусоти от някъде. Интересен факт е, между другото, че преди много години ми бяха предлагали да работя в Естония. Така и не отидох, никога не съм ходил, така че ще ми е интересно да видя какво ми е взел той. Така че, машини, вземете и вие нещо за хапване. Настанете се удобно. Аз почвам да разопаковам тук и нека да се забъркаме в естонско ми е. Машини, готови ли сте да се пренесеме в Естония? Имаме някакви напитки, някакъв лимонад. Имаме нещо. Уоу, това е някаква много готина опаковчица. Тана Кодо Конторис. Добре. Ще се забъркаме с някакви лудници тук. Тук има някаква течност също. Ще видим каква ще е тя. Оставям я нея за финал. С какво ще започне? Не виждам нещо супер специално. Не виждам нещо извънземно, с което да се забъркаме. Имаме някакви корси. Добре, дайте да започнем с нещо супер обикновено. Или поне такова, каквото ни изглежда. Соломка. Корсик. Добре, вижте го това. Това са някакви столети, предполагам. Но може би има нещо по-специално в тях. Още веднъж огромни благодарности на Бързака. И между другото, вземете си вие нещо за хапване. Не дейте да гледате на гладно. Винаги е приятно всеки да грухти. И аз грухти, и вие грухтите. Тук благодарение на армията се изхранвам. А, странното е, че тия солети са не са в нито в плик, нито в нищо. Ми са е така в кутията. И са някакви гигантериуси. Това са някакви сладки солети. Омага. Що са толкова сладки ти солети, не? В смисъл? Не са много сладки, но... Но са сладки солети. Добре, трябва да пиеме нещо. Искате да пием един лимонад? Дай като аз съм си взял чаша, но в нея няма нищо. Вижте го тоя лимонад. Не, ме кефи. Ей, тоя господин Пърсин тук. Дето си вижда. Не знам дали вие виждате всичко много добре на тази камера, защото нищо не виждам на нея, но на здраве. Това е газирано. С един лимонад. Yeah. Мириш на етър. Мириш точно на етър. Супер близко е до етър. Малко по-различно е. Нищо общо няма с някаква лимонада. Но е готино. Аз между другото не рейтвах до сега нищо. Няма да изкарвам някакви числа и няма да има някакви супер ефекти, но това му давам 6. Не за друго, защото не очаквах да са сладки солети. Иначе, може би ще му дам 4 или 3. Това му давам 5, също защото е различно, не е етър, т.е. не е някакво точно изкопирано едно към нещо, което ние примерно. Защото също аз няма как да знам дали едното е изкопирано от другото. Нещо се опитвам да философствам тук. Много ми е приятно, между другото, да тествам някакви такива работи. Почвам да си мисля някакви неща за страната, за какво ли там харесват, какво ли им е интересно. Между другото, Естония, доколкото знам, известна с това, че супер огромен процент от хората имат висше образование, примерно над 95%. Също така знам, че супер много е развит интернет. Има много интересни факти за Естония, а реално са малки. Добре, искате ли нещо сладко да хапнем? Или някакви... Много ми е интересен факт. Някакъв чипс. Вижте го как изглежда. Дайте да го пробвам. Не вярвам да има нещо нечувано. О, им чувство, че такъв съм пробвал някъде. Виждате ли го? Това е сметана и лук, примерно. Е, това е супер класическо. Но е готино. Писам някакво мезенце такова. Да, но четворка.
Добре. Някакъв шоколад. Добре. Какво ги избирам толкова много? Така или иначе ще трябва да минем през всичките. Вижте какво ще пробваме сега. Благодарности отново на Бързак Енза. Мен ми е много удобно с тия подаръци. Много сте готини машини. Я да видим сега какво е това. Шоколад, че изглежда най-стандартно. Няма нищо специално. Да, това си е млечен шоколад. Но е много приятен. Стандартен млечен шоколад. Петичка му дам. Чакайте да пием един лимонад. О, аз съм намалил супер много газираното и като пия газирано им чувство, че постоянно ще се уригна. Има някакви бисквитки. Вече всеки като чуя бисквитки, всеки си мисли за Орел. Като някакъв стандарт. Но да, и тия са някакви такива. Тук стават. Всичко става в трухи. И тия са някакви с някакъв пълнеж по средата. Не съм сигурен дали се вижда, но тъмен е пълнежа, не е светъл. Пиш, че трябва с мляко да се пият. В смисъл да се ядат. Но мене и така много ми харесаха. Аз нали знаете, че не съм много по сладкото и супер много се изненадвам. Не съм сигурен дали има много, май няма много общ вкус с Орелото, но е доста приятно. И му давам между 7 и 8 се колебая. Айде е седмичка, защото не е някакво супер извънземно, но е много готино. Добре, трябва да си избърша ръцете, машини. Е, сега се връщам. Тия бисквитки между другото много ми харесаха. Изобщо не съм погледнал кадъра на тази камера какъв е. Надявам се да е окей. И да не е някакъв отвратителен. С какво ще продължим? Тук май преобладават сладките неща, така че ще продължим с още нещо сладко. Това предполагам са някакви лешници с шоколад. Някаква момиченка с някакви пилета има. Нямам представа защо, но няма да видим сега. Така как това, няма ли някакъв, изглежда сега, ще има някакъв начин. Да. И тук после правим много модерно. Модерно! Штракензи. Я вижте. Това ми изглежда, ама не, май не е лешник. Също има нещо по-голямо. Или? Много лапа. Много сладко тук всичко така. Това лимонада. Това. Аз тук ще се разпадна от захар. Ами, това е готино, ма че ли това повече ми хареса? В смисъл? Абе и двете са много добри. Това му давам, също ще му давам седмичка. Не съм много свикнал толкова със сладко. Затова мисля да разнообразим малко с това е някакъв чипс. Но това изглежда като някакъв най-класическия чипс. Някакъв пират има тука. А то пише прат, а не. Беше си сгънал и чета прат. Пирате, пирате. Виж как се отваряме, не? А, не е стандарт. А, това е като ти. Имаме и тук сме имали такива. В смисъл, имаме, не само сме имали. И тук имаме такива, като бекон ли, какво се водят? Вкусна бекон, чайте ли да имаме? Да, ами то си го пише тук. Smoked bacon. Абсолютно същото е като това, което го има в България. Но е много добро, шестичка му дам. Това от тия Тейлит Хенсели. Но, да, много зарибяващи. Продължаваме обаче с този лимонад. Добре, взехме си нещо солено. Искате ли да пробваме Киржо Коер? Киржо Коер, брат, я мой. Това са някакви... Някаква сладкище. Има някакви работи вътре, виждате ли? Пак ви казвам, тази камера не съм сигурен какво се вижда. Но има някакви неща вътре. Изглежда като лукум май. Малки парченца лукум. Дайте ви едно. Лесно се чупи. Това е много добро. Това е много... Да, някакви лукуми са. Някакви сладникави. Но в различни вкусове. Леко киселеят.
И понеже са малки парченца и се разполагат по различни места на езика, придават различен вкус, се получава много приятно. Това му давам 9. Много ми харесва това нещо. Даже мисля да си погрухтя още малко. Много е приятно това. Не, малко. Вижте го, ако някъде го видите, го пробайте. Препоръчвам, много ми хареса. Добре, това за момента е топа на кек. Продължаваме ли с сладките работи? Те преобладават. Вижте какво ще е. Какво ще тестваме? Майус пала. Добре. Но за сега няма нищо лошо между другото. Няма нищо, което да не ми е харесало. Няма нищо... Ай, я бяло. Какво става? Това също е много добро. Има някакви зелени точки вътре, виждате ли? Това е по-слабо от това, но пак е някаква осмичка, примерно. Това имам чувство, че може би някой от вас ще помисли, че е марципан, но не е, защото е някакво по-различно, определено не е това. Но има в тези бомбони, които са миксовете, има нещо, което е много близко до това, но пак не е това. Не мога да ви го определя точно какво е, но е много готово. Ето, още една препоръка. Ако го видите някъде, тествайте. О, много добре, бе. Много... Аз и как... Значи, винаги, когато някой от вас ми подари или аз си поръчам някакъв рандом такова бокс, се получават готини. Ако аз трябва да си избирам някакви неща, са мега зле. Виждаме, това са някакви сушени ядки, даже виждам тук някакви банани. Предполагам, че са сурови. И че няма нещо, кой знае колко специално тук. Ще вземем едно бананче. Да, всички сме виждали такъв тип. Предполагам. Вижте ги останалите. Да. Еми, това е петичка. Ама е готино, защото са сурови. По-добре е да са сурови. Добре, какво ни остана? Остана ни това и това. Само тия двете ли? И онова, което е странно. Не е ясно какво е. Мистериозната кутия. Добре, машини. Връщам се след секунда. И така, машини, малко по малко пристъпваме към края на това тестване на тия вкусоти. Честно казано, това е нещо, което предполагам всички сме пробвали. Затова мисля първо него да го пробвам. И после ще видим този шоколад. Предполагам, че е някакъв шоколад, няма как да съм сигурен. С тази мега яка опаковка, между другото. Мене опаковката супер много ме грабна. За момента съм много доволен от всички неща. Ще е интересно, ако тия фастъци са, примерно, с някакъв вкус. Но вижте ги, това са стандартни фастъчки. Сега е модерно да ги овкусяват с някакви барбекюта, горчици, мед, гащи, какво ли още не. Но това са напълно стандартни. Нямат абсолютно никакви допълнителни работи, освен сол. И аз им давам петичка, тъй като са напълно окей. И са, мене тук стана някаква кочина, трябва да чистя, трябва да го отварям. Аз съм една малка крава просто. Вижте го как изглежда, много е готина опаковката. С някакви котки, да, някакви супер яки котки. Чакайте, ще го покажа пак, ако случайно това не е фокусирало. Тъй като наистина не съм сигурен какво виждате от този кадър. Но добре, дайте да видим, нещо по-различно ли е, нещо по-специално ли е? Или е чисто и просто шоколад? Май си е шоколадец, бата. Да, баш шоколад. Но опаковката е много яка. Стандартен млечен шоколад. Много е добър баш. По-добър е от това. Шестичка му давам. Не знам дали има нещо по-специално тук. Но този шоколад е... Става някакси по-сладък в един момент. Може би няма някакъв пълнеж, а може би да има някакъв по-фин пълнеж по средата. Не знам. Машини, това обаче определено ми е фаворита на мене от тия работи. Не знам, доколкото разбрах от Бързака, той е, си е взел същите неща и за него. Така че може да отидете в неговия канал и да видите
той как е реагирал, какво на него му е харесало, какво на него не му е харесало, тъй като е много интересно, когато има мнение на, на различни хора. Това мисля, че може по много по-бърз начин да го отворя, но аз трябваше да го отворя по възможно най-шумния. А какво е това? На някаква супер специална опаковка. Чакайте, че тук стана всичко в някакви лудници. Това е. Cool drink, cup. А това е капучино някакво. Shake and go. Вижте го това. Ще пием едно капучино. Добре. А това защо е толкова специална опаковката? Много интересно. Чуш, че нещо ще издригне. Само няма да издригне, брате мой. Мирише на някакво кафе, ма странно кафе. Няма да ви лъжа, странно кафе мирише. Гайка! Не ми харесва това. Срока на годност му е до 15 април. Но определено не е яко това. Секрет пакета не опроверга очакванията ни. Но отново искам да изкажа огромни благодарности към Бързака, който ми прати всичките тия работи. Чайте да си пиеме един лимонад, че това капучино направо изобщо не ми хареса. Значи, казах ли ви, преди малко казах, тук от тия неща всичко супер много ми харесва и веднага се променят нещата. Винаги човек трябва да мисли позитивно. В момента, в който помисли нещо негативно, то се случва. То лимонад е супер. Ами машини, аз ще продължавам тук да грухтя за феновете на тестването на храни и като цяло на всички неща. Искам да ви кажа, че те първо предстоят много интересни работи. Говоря за отгледна точка на тестването на разни храни и разни интересни работи. Замислил съм много интересни забърквания, така че най-доброто те първо предстои. Желая ви прекрасен ден, обед, сутрин, вечер, когато и гледате това видео. Всичко най-хубаво. Имайте в предвид, че поредица на No Thanks тества те първа започва да се вика и скоро ще се забъркаме с много интересни неща. Чао-чао от мен машини и всичко най-хубаво!